влизам и пак тук има един тъп идиос зад мене, тук се кри, нали? Ей, суеци! Записвайте се, ей, нещастници! Не съм гнал да си почили сабскрайбъри. Сабскрайбърите на нашия канал. Ако направиш, ще работа в Америка. А, да, много... да, да. Искам да кажа, нали, че ние имаме една много тук голяма рекорд. Не, по-продаш, па. Да, трябва да пардиш, нали? И ние сме, пак сме тук да ви кажем за Америка. Ей, ту е Америка, гледайте Америка. Тук големите билдинги, големите... Е, покажи Бентли. Ей, там, о, Бентли. Ей, тук е едно кафе на Америка, улицата. Ей, го на Америка, едно кафе. Чай да се пресегна да, да изпия той кафе да е. Ей, тук в Америка, видяхте ли сега как по Америка кафе се намира по улицата? В големия студ, нали, има едни организации... Това другото ми е топло кафе. Топло, да, топло. Това е топло вече. И аз го намерих сега на улицата той кафе, пресегнах се и си стоплих душата. Обаче, шефе, ела тук те да кажем за Бентли. Нали? Вижте, тук е те, нали? Сега ще, чак до там, той е много мързелив, бе. Той мързела голяма сила да е, бе. Айнщайн кой е казал? Мързела е много важно нещо. Айнщайн, ние цитираме тук големи умни глави като Айнщайн. Ей, вижте както се работи тук. Един човек с коня. Помните ли оно и видео за коня? Тук в Америка ти го правят в гаража. Коня... Коня, ако не сте гледали видеото за коня, напишете с латински букви коня в YouTube, коня, и ще видите нашето видео за коня. Сега, за те, с които искат да завиждат, аз ще отида малко. Аз не съм толкова смързелив, колкото моя приятел. Ще се прехвърля и тук е, има една фирма, Bentley се казва, Bentley-то. Мерцедеса е за глупаци, нали? А пък за аристократи, тук е тъс фирма, нали? Bentley, тук. Гледай, има, вътре има едни коли, продават се зад витрината, се продават тез коли. И такова. И те не са много скъпи, тез коли Bentley. Нали, ама все пак са малко по-скъпи. И вижте и тук отгоре, където и... Виждате ли Bentley? Пише Bentley. Аз тук се разхождам до той Bentley. Ей ги бентлетата, и тук е те, ако не сте ги виждали, може да ги видите, нали? Сега, той са последните модели Bentley. Не са много красиви, не са много такова, ама ако си аристократ, даже и тук отзад, зад Bentley-то, вижте как има една стена. Там има една стена напечатана с една природа, нали? Тоест, един път. Виждате ли как те? Вижте, гледайте, пътя отзад, напечатан на една хартия, като фототапет. Едно време България имаше едно такова фототапет, нали? Напечатваш на фототапета и се радваш, че си уж в природата, пък ти си вкъщи там в един панелен апартамент в Непишмана. Обаче ти имаш фототапет. Ей го, ето е то Bentley. Ей, там има едно ново Bentley бяло. Виждате ли го новото Bentley бялото? Ох, маля и на белия Мерцедес. Ей го, този простак пристига. Ей ги клиентите, които купуват Bentley. Сега ще видите клиентите. Вижте клиентите, гледайте клиентите на Bentley Клюса. Ти са едни аристократи, с анцузи се разхождат. Ти са аристократите, които искат сега да... Те се разхождат, тия двамата... Тия са някакви негри, ще са гледат Bentley. Еми не, те сега ще купят, ще извадят една пачка с пари. Винаги съдете, че те са негри с някакви плитки такива. И сега ще извадят една пачка и ще купят едно Bentley и ще излязат през вратата. А па ние ще им завиждаме. Белия човек много завижда, между другото. Етос, например, но белия човек, той постоянно... Тога прътне гуштър до която, тога ще ги види тук излязат. Те сега ще излязат, те с негрите са стои. Те ще излязат и ще... Тук между другото до магазина Bentley има друг магазин, който се казва Porsche. Porsche. Porsche му викат в Америка, му викат Porsche. И в Ингланд. Ей го, и тук има едни Porsche-та сега, нали? Тос магазин Porsche-то, той малко... Сега ще си бегам. Той малко по-хубав, тос пък ще си бега обраца. Ще вари да спи. Ари, имаме още 40 секунди да кажем нещо умно. Ей ти едно червено Porsche. Е, бете си майката и каране от къде мога да кажа. Кажи. Бете си майката. И се записвайте в канала. Ей ви Porsche-то, червено Porsche-то малко прилича като... Като някаква друга кола, ама той то, батко. Айде, чао, сабскрайбвайте се.